А, така. Колко? Минута, минута и е половина, две. Батко, колко ама ти искаш, даже, даже и така мога. Охо! Той ще е трудно да знае. Така е по-трудно. Трудно е по-трудно. Колко килограма е мъртвата тяга? На смисъл? Това писаха само. Колко килограма е мъртвата тяга? Състезание е различно, колкото преценим. Според състезателите? Да, според минимум, да. Минимум 200. 200 е минимум. 54 годишен катил. 55 след няколко месеца, батко. Изрод пълен. Като си ме представя в Бургас, като беше състезанието, беше... Утре ще имам мускулна треска. Днеска. Дайте сила, сила му дайте, сила! Здрасти! Браво, браво! Му деба! Опасно е, брутално е, не? Да, няма така е по-друго. Хо-хо, утре ще ми горе трябване. Така, да се върнем към фермерската разход, както пожелаха зрителите на този канал. Брутално се! Станиславе, нали ще направиш на... Аз не съм... Ти си човека... Направо мускулна треска. Тя тая приключа, Юрий. Да, тук е приключи. Еми, ето, ако искаш ще завъртим и така. Ето сега, за може да, да гледат хората. От както тръгва старта. Е, дай от тук. Е, тук е служа. Нещо, аз после ще говоря. Сваля от... А, така. Чай се да видим. А, така. Фермерска разходка. Така. В момента е 80 кг на, на ръка. 40 кг е празна за всеки само. Да. 60 кг е по стойката, 2 по 20, точно 80 кг. Ще издържим, да. Защото беше на стойка. Горе-долу с още 10 кг това ще е... На състезанието. Гумата искат после, добре. Всичко искат, искат. Да, нека, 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 нека. Няма проблеми, няма проблеми. Така. Да. Така, Станиславе, заповядай. Юрка, вика, дай после. Възможно най-бързо до края да се върнеш и без да го изтървеш. Технически, да. Само са пази. Колко са това? 80, във всяка ръка има 80 кг в момента. Ами аз наскоро направих рекорд. По 201 кг в ръка. Уха. Добре. Добре. Добро. Браво. Няма да мъчим повече на фермерите, защото фермерите е много брутално нещо. Да. Мой само далеко от Димиш, ако искаш, само мой да бъдеш. Това е много жестока и наказателна... Изхвърляне, кракане и сатва. Да, сега. Момчета ли ще искаш? Това? Това се казва кобилица. Аха, кобилица. Тя, смисъл, те повечето хора я знаят в... Да, дай да покажем кобилицата. Ето е кобилицата. Е, това е кобилицата. Мушка ще са отдолу под да, нея. Да. Както скоро също бях направил рекорд 500 кг. Дигаш я и вървиш. Да. Тук се слагат тежести. И се зарежда. И пак като фермерите се върви и, и за време. Отиваш и връщане. Аз искам да предложа да направим атрактивното с гумата. Да, давай. О, гумата. Гумата, гледайте каква гума. Гледайте за какво става въпрос, батко. Колко килограма е тая? 300. 300 килограма. 300 килограма гума. Сега. На къде ще е? Кой ще направи малко разпърнение? Шестър, сов, друг, не знам. Ай, кой? Кой път е? А? Ще направиш един път? Може и ние да направим. Може, разбира се. Браво. Както гледаш, съдята също е готов винаги да, да помага. Всичко е техника. Да. Всичко е техника. Веднага трябва кръка. В кръка е много важен, както той го слага веднага. И след това, като изпълваш ръцете, е, технически всичко се изпълнява. Гумата е техника. Mm-hmm.
Ето. Оп, кръка веднага отдолу. Той ти е стойката. А, така. Има и по-голяма гума. По-голяма. Там остане, колко биша? 600. 600 грама. Уха. Лично си, че е лекичко. Като падне и направо лайфа се разтриса. Да. Добре, нещо друго, някакви други неща или заключително нещо? Ами, да тук в момента това са камъните, които може и да направим едно... Да, нека, нека някой да покаже малко носа на камък. Да. Добре, нека да дойдем и тук при камъните. Да. Това е опасен сектор, аз така съм го кръстил. Да. Така, Станислава, кой камък ще дигаш? Ми, да е по-малък, има по-зволеми. Тогава малкият е тук, 75 кг. А ако искаш по-наблизо... Обаче, насам, защото там, там е да, залеза и... Отгоре го поснял така. Да, е така. Да. Колко килограма е това камък? 75 е този. Това е малкия? Да. 75 кг е това малкия камък. Камъните на това снямаме, но имаме натурални за сега. Да. Той е достатъчно между това натурално. Добре. Този лекишък и много-много техника не ми трябва. Поедначе това по-големия си е доста по-тежък вече. Чакай малко. И отделно и не е много балансирана тежеста и по-трудно. Чакай, чакай. Не ми трябва вече по-технично. Внимай, защото все пак си е сериозна тежест. Да, да, че колко е това? 95. 100 кг камък. Да. Ах, трябва да си взема такова. Добре, не се мъчи. Не, не, той отива, няма проблем. Малко да, такова ми трябваше просто. Талк. Талк, да. Тридора и такова е. Магнезий? Да. Ако са проби без него. Що в момента е на мократа трева? Да, мокър е в момента, затова малко е по-трудно. Да, да. Внимавай. Нека да го направи шоуто. Той е решил да го направи, ще го направи. Добре, за... нека да си сложи на ръцете малко магнезий да не се парзаля, защото, защото камъкът е мокър поради времето. Тук е влажно в момента. Всичко е на улицата, както се вижда на да. При природни условия, натурални. Няма 6-5. Но гледката отзад е страхотна. Да. Как всичко е наредено, балансирано. Да. Всеки ден шоу на махалата, как се да, казва. Да, да, да. Така, само спокойно, бързай, не знаеш, че все пак е респектираш камъка. Много е важен. 95 кг е, пак казвам камък. Много е мокър, аз го виждам. Добре, браво. Браво, браво човек. 95 кг. Сериозна натежест. Да. Хлъзга са да, като няма. Браво. Така. Бутай се. Тръгай се само. Да бе, какво е само? Да. Каква дупка прави, покажи им, като падне. Еми, да, да, достатъчно е. Да, да, да. Еми, шоуто стана шоуто добре. Стана перфектно. Искам пак да кажа, нали, за тези, които може би не са гледали тогава. Телево. На 1 май ще има благотворително състезание Power Man. Тук долно езерово. Българово, град Българово. А, Българово. Град Българово ще, ще бъде до Бургас. Състезанието ще е благотворително, пак повтарям. Ето го Божанката ще ви каже още две думи за него и лека по лека. Еми, състезанието ще бъде старобългарско. Ще има много интересни неща, които не сте ги виждали никъде. Тук сме в момента в Долно езеро, бургаски квартал е. Тук идват хората да, да тренират, да ги пробвам. Да видим. И какво да кажа, 1 май идва, състезанието ще бъде много интересно. Между другото, последвайте Божанката и в TikTok, той ще даде информация, ще направи нали, някакво изявление там пак нали, тези дни, кога ще бъде. И този клип ще го публикуваме и в YouTube също, нали, целият, който не го е гледал. А, да, виж колко интересни неща прави Елик. Само, само секунда. Това ще е доста интересно. Вижте, вижте. Това е майстора на изкуството. Браво, браво, браво. Вижте. Аз за цигари тук е стърсно с вас. Да, е, невероятно. Браво, браво, браво. Знаеш, супер, супер. Има и други интересни. Да, да. Мами купа направена. Това ти го правиш. Браво. Аз покай една купа, виж.
Добро. Какво е това? Хайде ще ви покажем, гледайте, наистина много интересно. Ето го. Яко. Ти представиш се. Някой иска ли нещо да пита? Един подарък имам за теб. Понеже изтласкваш. Гледай. Е, това невероятно втиски е. Е, благодаря. Вижте какъв подарък имам, ей! Невероятен! Браво, много се кефа! А, уникален! И е, браво! Размера добър! Само така ще го покажа и настрани, нали? Сериозна работа. Петронатор. Да, петронатор. Този е петронатор. Ето. Ами, какво да ви кажа? Пак казвам, ето го Божанката. Включете се, последвайте го. Ето пак ви го представям и радвам се, че бяхме заедно. Живи и здрави. До следващия път. Всичко хубаво, приятели. Да. Бъдете живи и здрави. Не мога да го изключа.